Семдесят и шест, седемдесет и шест. Седемдесет и шест. Ще обгрунтововате два. Аргументирам нещо. Две. Аргументирам нещо. Две. Чому ти не дошъл? И защо не дойде? Ти защо не дойде? Я був хворий. Ас бях болен. Аз бях болна. Я не прийшов, тому що я був хворий. Ас не дойдох защото бях болен. Ас не дойдох защото бях болен, болна. Чому вона не прийшла? Защо тя не дойде? Защо тя не дойде? Вона була втомлена. Тя беше изморена. Тя беше уморена. Вона не пришла, тому що вона була втомлена. Тя не дойде, защото беше изморена. Тя не дойде, Защо беше уморена. Чому він не прийшов? Защо той не дойде? Защо той не дойде? Він не мав бажання. Той нямаше желання. Той нямаше желанє. Він не прийшов, тому що він не мав бажання. Той не дойде, защото нямаше желание. Той не дойде, защото нямаше желание. Чому ви не прийшли? Защо не дойдохте? Защо не дойдохте? Наш автомобиль зламався. Колата ни е повредена. Колатани е повредена. Ми не прийшли, тому що наш автомобіль зламався. Ніе не дойдохме защото колатани е повредена. Ние не дойдохме защото колатани е повредена. Чому люди не прийшли? Защо хората не дойдоха. За штох не дойдоха? Вони не встигли на поїзд. Те іспуснаха влака. Те іспуснаха влака. Вони не прийшли, тому що вони не встигли на поїзд. Те не дойдоха защото іспуснаха влака. Те не дойдоха. Защо то влака? Чому ти не прийшов? Защо не дойде? За що не дойде? Я не міг. Не біваше? Не биваше. Я не прийшов, тому що я не міг. Аз не дойдох, за що то не биваше. Аз не дойдох, защото не биваше.